Нейното One Show Ваванк. Зрители се обаждат в студиото, за да налучкат вярната дума. Здравейте! Здравейте. А вие откъде звъните и как се казвате? Иван от София. Иване, какво работите? Механик. Механик, добре. Шеги и закачки с зрителите. Минава времето на Лина. Механик. Механик, добре. Кажете сега, кой е отговора? Голям педал. Оле, Иване, как може такива неща да говорите вие типично за механиците, такива прибори? Ами да, типично. Видиш ли механик, чакай от него някаква глупост. Кой е отговора? Голям педал. Оле, Иване, как може такива неща да говорите вие типично за механиците, такива прибори? Продължаваме напред. Благодаря, грешен отговор. Продължаваме напред с следващия зрител. Как се казвате вие, откъде сте? Аз съм Николай от Пловдив. Ники от Пловдив. Виждали ли сме с вас? Не. Добре, ама сме се чували май. Аз ви виждам. Вие ме виждате, аз обаче не ви виждам, ама си ви представям. Представя си го, Лина, но представа си няма какъв отговор ще й даде Ники. Аз ви виждам. Вие ме виждате, аз обаче не ви виждам, ама си ви представям. Казвайте отговора. Голям мазол. Ама, Николай, аз не обичам да си представям такива гадни неща, ни големи мазоли и такива неща. Не е грешен отговор. Ако питате мен, госпожица Игнатова, Лина току-що си представи Николай с големи гадни мазоли. Вие ме виждате, аз обаче не ви виждам, ама си ви представям. Ама, Николай, аз не обичам да си представям такива гадни неща, ни големи мазоли и такива неща. Не е грешен отговор. Но на телефона вече е и следващия зрител. Да видим какво си представя той като верен отговор. Аз съм Наско. Наско, къде звъниш? От Варна. Откъде? От Варна. И с тебе познаваме се вече, нали? Аз ви съм ви гледал потреб. Добре. Айде сега, какви верният отговор? Срам, не срам, ама цикъл. Абе, срам, не срам, ама работата става по-зле. Отрън, тебе глуп. Срам, не срам, ама цикъл. Абе, Ваню, къв цикъл, Васко, Наско, чакай, Ваню, Васко, Наско, Маско и така нататък. Леле, не знам, забравих как се казваш. Генчо, Пенчо, Атанасиас. Ваню, Васко, Наско, Маско и така нататък. Леле, не знам, забравих как се казваш, ама какъв е този цикъл, дето се гони и ти си се циклил яко бате, майна и така нататък, въпреки че си от Варна. На телефона вече е може би зрителят с верния отговор. Казвайте отговора. Голям съсил. И голям съсил не е. Голям педал. Голям мазол. Срам, не срам, ама цикъл. Голям съсил. След тази уникална поредица, водещата Лина тотално изтреще. Виждаме се нормално. Звъним. Чуваме се. И като се чуваме, започваме лекичко да се клатиме, защото се възбуждаме тотално и безвъзвратно. Уважаеми зрители, и си казваме, че ето сега е момента, в който наистина ще какво? Ще се включим на живо предаването. Някой звъни, дигни телефон. Честито, включихте се в господари на ефира. Без коментар, сядай.